след набелязаните мерки да определим и организираме за нашето отговорно дежурство по населения път. Бяха анализирани ситуациите от миналата година. Знаете, че бяхме обявили бедствено положение за 2-3 дена. И за подобряване на координацията и взаимодействието бяха планирани мероприятия. В тази връзка бих искал да призова и другите колеги от Военно-географска служба на Българската армия. Получихме топографски карти, по-натовски стандарти, явни са. В момента се разпределят по кметовите, за да може при възникване на ситуации, било при аварии, при енергоснабдяване, при заседнали хора, по координати да се определят местата и по най-бързи начин да се уведомява по веригата до настигането до кризисния център в областта. С моя заповед са определени длъжностни лица от общината за носене на отговорно дежурство в периода от 1 ноември до 31 март. Тези хора ще са си на работа и всеки един от тях знае, всеки един ден, когато получи някаква информация, по какъв начин да я доставя. На 17.10 стартира и обществената поръчка с предмет зимно снегопочистване. Договорите са сключени с фирмите. Има още два, които трябва да бъдат сключени поради липсата на документите, които се изискват свидетелство за съдимост. Но имам заявени от тези две фирми готовност и сега също да действат, въпреки че не е сключен договора. Степенувани са пътищата от общинската пътна мрежа, определени са приоритетни участъци за снегопочистване, разработени са и варианти за обходи, с изключение на селата Банеска, Помен и Могилино, където просто няма други пътища. Организацията и контрол за недопускане на неправилно паркирани моторни превозни средства също е извършена съвместно с началника на районно управление полиция 2 Могили. Поставени са знаците, така че гражданите също са информирани в зимния период да не спират по главните улици. Заведени са на отчет хората на хемодиализа и родилките с термин на раждане до 30 марта 2017 година. Доставени са и инертните материали по населените места и същите са разположени и по критичните точки. С моя заповед също беше създадена комисия за проверка на личността и техническата изправност на снегопочистващата техника в общината. Единствените проблеми, които са към общината, с които все още не можем да се оправим, това е, както казах и миналата година, участъка от 2 Могили до Кацелово, все още не е почистен от големите дървета, опрасло е навсякъде и участъка днес разговарях с началника на областно пътно управление от Батишница за 2 Могили. Знаете, го бях го поставил миналата година на внимание. Днес се извършват дейности, поне да се позакрият малко тези дупки, за да може наистина да се използва този участък. Благодаря ви.